Здравейте, аз съм Мартао и днес ще играем Minecraft Pocket Edition, втора част. И така, аз вече си направих къщата, която ви показах. И сега в този епизод ще отидем в Ада. В този сервер ще си направим портал към Ада. И влизаме в Ада. Надявам се да ви хареса много. И след като се махнем от Ада, разбира се, ще отидем на, не знам на кой сервер, на Skybomb Minigame или пък на Santa Story. По-добре на Skybomb Minigame. Да, на него ще отидем. И така. Остава. Так. Защо всичко долу е в лава? Вау. Не бях влизал в този сервер отдавна. Добре, това е моята къща. Добре, сега ще направя портала. Отивам наравно. Ето, Ада се прави от това купче. Сега ще ви покажа. Правиме портал. По 4 купчета правите. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, защо съм толкова тъп? Така не се прави портал към Ада. Портал към Ада се прави с... Да. 1, 2. Нека свършваме. Да. Да, сети се, да. Добре, отивам наравно. И пак ви казвам, не забравяйте да пишете коментари, оставяйте лайкове. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Явно от другата страна. Може би. 1, 2, 3, 4. Добре, стана. 1, 2, 3, 4. Едно. Добре. Сега, след като се направи така, взимате тук тази запалка и я слагате вътре. Не се получи. Ето е. Да. Вече го направя отново, нищо нямам против. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3. 1, 2, 3 и 4. 1, 2, 3, 4. Опа. Сега мисля, че ще стане. Не. Не става. Няма що е става. Явно трябва да съм... Добре, ще бъда на друг сървър. Ама тук не може да се направи портал към Ада. Санторий май лоу. Това е сървъра с къщата. Ще направя и в него портал към Мада. Ето я с къщата. Да, ние си бяхме стигнали тук. Правиме я. Продължаваме да се направиме. Това е втора част все пак. Ще направим покрива и това. Се надявам да ви хареса. Това е втората част от втория епизод в Minecraft Pocket Edition. Втория епизод, който вече ще ходим. Гледали сте го. Добре, правим това покрива. После ще направим вратите. Minecraft. Още не са се появили зомбитата, което е добре. Добре, направихме си къщата. Сега тук слагаме вратите. Така и така.
Тези врати трябва да са по-навътре. Ето тук. Добре. Това казвам, напишите коментари, да оставате лайкове. Така, за това ви моля много. Но с това сега правя факлите така и така, така и така. Готово. Сега слагаме тук лего. Така. Ето. И тук. Окей. Добре. Това беше тази част. И надявам се да ви е харесало епизода. Чао, аз съм Мартао и качвам клипове на игри. Чао и оставяйте лайкове, пишете коментари, абонамирайте се!